Ако има някакви проблеми, те трябва да се търсят в това ние по-ясно да представим нашата позиция и нашата гледна точка. Защото вижте сега, на Запад не са длъжни да познават нашите в детайли нашите проблеми тук на Балканите. И точно това вече е големият принос на книги като тази книга. Защото те показват нашата научна теза на една широка сцена. На английски език, както каза и господин Димитров, на един перфектен английски език, да се види нашата теза. Това е най-важното, което ние трябва да се стремим да постигнем. Сега не бих казал, че сме изолирани, но това, което и казах при това, не сме достатъчно активни да покажем нашата теза. А тя, между другото, това е един погрешен малко подход, който съществува от десетилетия при нас. Ние, убедени в правотата на нашата теза, смятаме, че не е нужно да полагаме някакви специални усилия, за да я представим, защото вярваме, че както и тогава, при 100 години, много интелектуалци са ни подкрепили, сега това ще стане. За съжаление, нещата не седат така. Значи, може тезата да ти е абсолютно правилна от гледна точка на историческите извори и същевременно, ако тя си остава недобре представена, тя няма да получи подкрепа. И в тази връзка наистина трябва да отбележим, че Република Северна Македония полага огромни усилия да представи нейният разказ, който всъщност не е изграден, не е основан на никакви исторически свидетелства, но полага огромни усилия и хвърля огромни средства, за да пропагандира този свой, да не кажа директно, фалшив исторически разказ. Това е, с което ние също трябва да се справим. Да оборим този не градящ се на никакви доказателства разказ и пак казвам, такива книги са основното, главното средство, с което ние можем. Сега и вашата работа на журналистите е много важна. Да давате също така поле на тези, да давате изява на тези дейности.